Здравейте, аз съм Шаръл Хекс и в днешното епизодче на GTA 5 Online ще видите едно доста готино паркурче. В него ще играем с крадеца и монстра и целта няма да бъде да се състезаваме, а просто да го минем. Състезанието не беше едно от най-лесните, но не беше и от най-трудните, все пак успяхме да минем този чалендж. Точно накрая малко се поизнервих, но все пак успях. Преди да започнем, не забравяйте, че може да използвате промокода ПАКТА за 10% отстъпка на всички продукти в ZOMBG. Ако искате да гледате още GTA 5 Online, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да се абонирате за канала и да си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. А сега, приятно гледане! Така, нека видим, започваме от земята. Интересно! Охо! И от тук тръгваме нагоре. Ай! Крадец, какво стана бе? Нещо мотора ти отказа на тебе, Майя. А мен ми отказва винаги. Ааа! Чакай, какво е това? Махни се от тука, топке! Ще кихам! Така, продължавам. Трябва да се кача на сградата. Ооо, това ще бъде интересно, супер! Тук трябва да отскочиш на това. Ама аз отскочих, ама не стига. О, направих го, човек! Кацнах перфектно, дори не щупих това тук. А, някой друго направи. Браво, браво. Така, о, горе съм. Ай, това изглежда кофти. Дали ще го направим от първия път? Хоп. Така, лека по лека. Този завой беше май най-трудният. Не, има още един такъв обаче. Ах. Ще въртим гуми. Няма как иначе. Хопаля. И от тук мръс на газ. Браво, направих го. Ето това тук ще бъде гадно вече. Чакай, аз ще питам. Не. Браво на вас. Аз ще си пробвам по стандартният път. Това обаче е много тънко и ме плаши. Никак не ми харесвам. Така... Не. Айде, на другата страна трябва да се завъртя. Оп. Леле, човек има още две такива. Как ще го мина това? А не! Притеснявам се. Добре, направи го. Оба. Браво на тебе. Хоп. Ай, тук не съм точно срещу него. Нека се завърти още малко. Тръгвам. Какво правите вие? А, монстър е зад мен. Чакай, момче. Тук е много важно да не се блъскаме, защото... О, не! Моторът ми е кривнал! Ужас! Бързо, че ще блъсна отзад. Чакай, чакай, никой няма да блъска. Стой да се завъртя, стой! Трябва бавно и спокойно. Човек, ако падна на последното, ще откача. Чекпоинтът е обаче далеч. Хоп! И готово! Направих го! Супер! Преминаваме нататък. Ай! Тук ми трябва малко повече засилка обаче. Мръсна газ на това. Иначе няма да го направите. Ние го минахме. Така, и аз го минах. Аз така не се катерим. Сега нататък. Откъде трябва да минем? Къде го? А, човек, това ми хареса. Това ми хареса. Ще се правим на Спайдърмен ли? И аз го минах. Супер. Уоу. Такива неща не съм правил до сега. Но, харесва ми. Интересно са. Хайде сега натам. Ай, я взема засилка тук. Ще ми стигне ли засилката? Не. Yes. Охо! Как взех го, yes. Ripoindos. Се размазах. На крадеца му умря компютъра за жалост. Я да го видим сега. Газ. Задната, задната! Оп, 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 оп. Взех чекпоинта. Не. Ааа, не. Ей, сега ще го взема. Чел да си пред мен. Да, взех го, взех го. Дали ще взема? Така. Аз го взех този без проблем. Преминавам нататък сега. Аз съм до някакъв тупия. Ооо. Не, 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 не. Ай, изпаднах. Засилвам се. Оп. Ай да направи го. Така. Чекпоинтът е тук. Трябва да се засилим от рампичката. Е, ти по бабешкия начин ли ще се връщаш?
Всъщност, ако се респауна, то ще ме качи горе. Защо се мъча? Прекрасно. Трябва да скачам някаква стена по-осно. Дай едновременно да пробваме. Давай. Газ. Хопала. Не! Качи се. А, тука си, тука си, добре. О, добре. Тук сме GG. Сега трябва да се качим по стената. Нали знаеш това? Мхм. Знам. Това е лесно. Така. Давай. И първи опит. Найс, аз съм. Аз го взех. Трябва да се засилим по-отзад. Много ме кефи как се засилваш. Не, не. Не мърдни. Сега от тук съм нагоре. Така, давай моторче, давай, ти можеш. Yes, взех го. Пак ли ти е изручки? От тук сега съм наобратно. Ай, идвам. О, не! Съжалявам. Не исках. Чакай. А, човек, това е много гамно. За първи път карам върху пейка. Не, не, не. Така ти се пада. Айде са. Къде съм? Аз съм взел чекпоинта? What? Да. Добре, това е интересно. Как ще го направим? Това трябва май с газ. Чакай, а дали назад няма да мога да направя? Не пробвай, защото ще те блъсна. Чакай, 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 чакай. Направих го! Направих го! Човек! Това беше нереално! Браво, монстър е, браво, браво, за малко. Аз се качих! Така. Сега обаче, как ще мина през тази врата? Ай, някакво минах. Еха. Опа. Това тук малко ме притеснява обаче. Направих го. Yes! Взех чекпоинта. Изглежда по-лесно. Оп! Направих го. Не му спазва силката на това. Това тук е изи. А изглеждаше толкова невъзможно. Опа. Пак си удари главата. Пази си тази глава, бе, нали затова си с каска. Или по-скоро няма, защото аз нямам. Нямам. Той има маска. Така. Оп. Чакам те. Виж, имам подарък за теб. Харесва ли ти? Аз само... Аз подбирам такива неща. Не блъсна ме! Ей! Така. Хайде. Хайде. И аз го взех. Това беше турничко. А, разбира се, да, газ и падна. Едновременно го взехме. Така, тука май трябва на газ да го направим. Така, супер, направих го. О, това беше много добро. Сега, нека се засилим малко повече. Какво стана, бе? Какво правим сега? О, боже. Сега не знам какво правим. Слизаме на земята. Май приключихме с паркура. Не знам. Не. Да, имаме още два чекпоинта. Стига, бе. Има още. Не, сериозно ли? Направих го. Така... Не. Хайде. Леле, не се засилих достатъчно, нищо не направих. Хайде. Хайде, бе, аз дори няма кура прави. Хайде. Хайде. Yes! Горе съм! Най-накрая! Ага, ама чао! Ааа! Finish that, bitches! Woo! GG. Накрая наистина се изнервих. Все пак се надявам този път да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!